И ето това е Данката, най-добрия фадромист във фирма Грома. Днеска е тук, утре е дома. Браво на Данката. Ето го Данката, номер 1. Ето как товаря машините. Този елемент на семейство Джамбазови. Ето вижте. Так, изсипва. Браво, Данка. Браво, моето момче. Големе. Ето. Но той не е за тука, той е за Дубай. Следи възможности. Ето, вижте. Браво. Ето, напълни машината и сега е време за почивка. Близък кадър. Ето в близък кадър фадромист номер 1 във фирма Грома. Айде, моето момче, време е за кафе. 3 часа не почивате ли? 3 часа не почивате ли? Как бе, време е за кафе, бе. Сега ще поръчаме кафенце. Кафенце с една суха пастичка. Това е болното поле.